Каква е разликата между спортните треньори и фитнес треньорите? Как мерим успех при тренировки? Може ли да спре да ни мързи? Днес имахме доста напоителен разговор по тези и серия други въпроси с Никола Томов. Никола е фитнес треньор, също така е основател на Aesthetic by Science, Proof Nutrition и YouTube каналът Impact. Приятно гледане! Няма значение. Какво ще кажа, да заходиме през нещо малко по-човешко и да си поговорим, всъщност, какво по дяволите представлява един персонален тренер? Аз с тебе нали, се познаваме вече от някакви години, а, нали, аз основно тебе асоциирам с, нали, с тренировки, с спорт, с някаква форма на уелнес и така нататък. Обаче някакси това винаги ми клашва с идеята за персоналния треньор. смисъл някакси не мога да те в то лаги, по същия начин, по който примерно са серия от трениорите, с които съм no. работил или, или знам, че съответно дават съвети в интернет и така нататък, нали, а, някакси изглежда, че има различни а, породи едва ли не персонални треньори. има феноменални хора, с които съм работил, включая текущия ми трениор, въпреки, че не се лечи не е заради него, а, нали, има съвсем различни подходи, по които нали, ти да си треньор. Как, как го виждаш ти изобщо това нещо като, като дейност, като начинание? Ще го разделя на три. Ам, първо, какво е сега личният треньор? Mm -hmm. В повечето случаи е някой, който ти повторенията повторените те разхожда с машините. За жалост. Буквално това е представата на mm -hmm. повечето хора. Това се променя, разбира се, последните години, все е повече и повече. И това, което, да кажем, е по-добрата версия, която можеш да намериш, както ти похвали твоят треньор, е все пак някой, който има по-дълбока перспектива mm. и знае не просто как ти направи режим или да те разхожда порадите, а да знае как да го внедри в твоето ежедневие по възможно най-малко инвазивния начин. Mm -hmm. Тоест не почина се храниш 8 пъти на ден, тренирай 4 пъти на ден и яш 8 различни вида месо и протеин Звете, на ден, защото това няма да стане. А това, а това е като работа с нашата на серия интервюта, на ден, в които си окей, говорим с учени и специалисти, които е да, да се да. да. С тях се опитваме да, да влезем в, в дължина за серия различни теми от физическия свят. професия, според мен, за това би трябвало да има висше образование и да е Професия на директор. А не ще слуша и наши епизоди. Знаете, че не е. Само много и за разишните. спорта, която е доста обширна за се с Виктор Данчев, е доста психология. До място на защото в крайна сметка проблема не е, че хората не знаят какво да от... правят, а че не го правят. да Като да години, аз съм честен, аз правим много различни различни Но, да го кажем така, в 99% от случаите, в това, което те покара от 0 до ОК ниво, поредица, така да се каже, за ниво, месец, казвам да си в добро здраве, защото повече хора асоциират спорта с ще здраве. Ще uh -huh. темата Не ти за знания. нещо малко по-далече. По хора, това е от случайно какво тени, ще каже? Еми е, ми ще спроя газирано тесте и захар. Okay, Окей, това е супер. Ли те прави и после какво ще направиш и ми ще три пъти в седмицата. Какво? Често казвам Ни се, не да, не чуи, стига спортуваш три пъти сенцата достатъчно. М -м -м. Не казвам, че станеш Никола Томо. Да, е. е. и е. да, дори ще пълнозирам отслабнеш Тези промени Никола е със сигурност ще повлият на да примерно, здравословните марки. В рамките на чувства по-добре физически и така нататък. А Никола също така е основателно И това трябва да обхвана да освен трите неща, които казах до момента. Също и някакви познания за малко по-общи по биомеханика. Говорим Превенция на, на доста травми, думе, ре и прехабилитация Тоест, то е една... Един... Как ти кажа, ако вземеш четири дисциплини и ги вкараш и е в едно, епизод. гордо от това ага, трябва да е. Ага. Мисля, За да може, ако отидеш при някой, ага, той да има наистина холистичен подход, казвам някой треньор, и да ти помогне с абсолютно всичко. Ага. Не да ти е терапевт и доктор и рехабилитатор едновременно, но да знае достатъчно, да, че ако не си достатъчно щупен за терапевт, достатъчно болен за доктор да, и достатъчно да. разнебитен за кинези или физиотерапевт, да може, в крайна сметка, да взема точка до точка б. Психологията е най-важна за това, за да те накара да правиш това, което знаеш, че трябва да правиш, mm -hmm. но не правиш. Защото ти каза, че повечето хора наистина не знаят, но аз ти дам контра. Има много хора, които mm -hmm. знаят, защото експлицитно им е казано. Имат план А, план Б, план С. Mm -hmm. Знаят, но не го правят. Mm -hmm. И това е друг вид проблем а, добре, смисъл, ти, сега като спомена за бъдещето на, на треньорите, нали, вметна също и, и спортове, което примерно, при мен отново има една мисловна граница, която е между треньор, който да е треньор, фитнес треньор тип, нали, да, отиваш там, правиш там серия упражнения, дали са там свободни тежести, дали е нещо друго, дали е там калистетикс, whatever, нали, и след имаш хората, които са профилирани в нещо конкретно. Прямо имаш треньор, който ти е тенис треньор. Имаш треньор, който ти е за нещо друго. В смисъл, тези неща не са ли много по-различни като начинание? В смисъл, аз съм виждал от някои треньори, да кажем, на а, балет. Да. Да то е изродско. то, е, той е, той е брутално. И съответно, там крайният резултат е много по-различен, това, което се гони, е много по-различно, нали, от това, което един персонален треньор би би гонил. В този смисъл това не са ли изцяло различни дисциплини. Ако си ги представиш като а, отделни а, нали, такива дисциплини, които някой може да учи в университет или спортното, или каквото и да е, не е ли просто функционално различно нещо? Да, само да уточня някои неща, защото са важни за контекста на това, което mm -hmm. искам да кажа. Първо, Разбира се имат такива специалности в mm -hmm. НСА и в други университети, казвам какво трябва да е бъдещето и какво трябва да инкорпорират повече, mm -hmm. защото те сега вкарват една част, може би недостатъчно дълбоко ниво, mm -hmm. тук би добави неща като сън, стрес, нали да могат да се оптимизират, както да, други неща, mm -hmm. а, така че само уточнение, защото има такива професии в момента. За това, което ти казва, също контекста, когато кажем персонален треньор, в 99% от случаите някой казва това на фитнес треньор. Uh -huh. Защото казваш, треньорът ми по тенис, uh -huh. треньорът ми по катерене, треньорът ми по джуджицо uh -huh. или инструктор. Но персоналният ми треньор е човека във фитнеса, обикновено. Така че за това говоря конкретно за фитнес. Uh -huh. Uh -huh. За другите спортове хората отиват, когато искат да научат умение. И те са доста по-свързани с умение, докато, когато става въпрос за фитнес в общия смисъл на думата, в фитнес зала, то се прави за интересна рекомпозиция. Хм. Тоест, там това също е умение, но се търси конкретен резултат, който е по-различен от чисто набавяне на някакво умение, подобряване на умение. Защото в тениса резултата е дали си по-добър в тенис. Точно това ще те питаме, между да. другото, по какъв начин изобщо мериме резултати в, в тия начинания. Нали? Съгласен съм, че това е наистина. Една от качествените разлики между един да. нали, треньор, който е тенис треньор и така нататък, а, е много качествено по-различно от това, да кажем, човек от мене, нали, спорта нали, видимо не е нещо, което е част от моето житейско портфолио, нали, като основна част. А, съответно, резултатността при мен би изглеждала по един начин. Но, отново, дали е нещо, което е резултатно на база на как изглеждаш, или на база на конкретни физически маркери, които се замерват, или на база на някакво усещане, което човека има. Мисля, какво е нещо, което в крайна сметка измерваме? То, точно това е при повечето спорта е много лесно измеримо, защото там имаш по-ясно дефиниране правила, които са стандартизирани. Mm -hmm. Да кажем, в тениса, играеш с противник, или го биеш, или не го биеш. Mm -hmm. Има статистики, колко аса имаш, примерно от сервис и така нататък. А, докато, когато става въпрос за телесна рекомпозиция, нашите гени са толкова пократително различни и пропорции има толкова много фактори, че просто безпочно се сравняваш с други хора. Хм. Това се нарича културизъм, когато е спорт, и 99.9999% от хората не иска да са културисти. Да, мога да разбера да. защо да. Да, не, то. Е удовлетворяващо за хората, които го правят. Разбира Друго се казвам, че да. да, ако решиш да стигаш до там, да търсиш кои са критериите, отиваш на това ниво и дори там те са ужасно субективни. Хм. Ужасно субективни са. Мисля, че ако погледнеш ти като наук да кажем, аз също съм наук, аз като наук, ако погледна хората, кажа на мистер Олимпия, аз не знам кой трябва да е първи. И аз нямам никаква идея. Мога да направя някаква разлика, окей, нали, може би аз имам една идея повече. Ма, ако, но тая, в, ако признам... в Първите топ 5, аз не виждам разлика. Ако те ти признае просто мистер Олимпия отдавна не съм гледал. Да. Не, просто някак си не, не влиза в портфолиото. Да, и аз не съм гледал. Го гледал. Просто давам пример какво е крайната форма на този. Ако стане спорт да. по-скоро, защото иначе е занимание. Въпреки че спорт се счита за състезателна цел, други хора го ползват като просто рекреативен спорт, вече изпадаме в някакви семантични лукуми, които са безпочвени за тази дискусия. А когато става въпрос за какво измерваме, когато, когато тренираме във фитнес и целта ни е телесна рекомпозиция, казвам целта ни телесна рекомпозиция, тогава измерваме, разбира се, как аз съм изглеждал преди 6 месеца, как изглеждам сега и как ще изглеждам след. Още 6 месеца. Тоест конкретни физически характеристики. Да. Там, широчина на ханш, гърди, дори, неща... дори само визуално пак uh -huh. е достатъчно. Но ако тренираш за да си подобриш здравословните показатели, защото си бил при доктора и той ти е казал холестеролът ти е висок, uh -huh. тогава гледаш други неща. Ако тренираш в фитнес с съпротивление, защото си и бегач, но къси разстояние uh -huh. и ти трябва повече мускулатура или си боксер, и искаш да качиш категория, или си гюлят ласкач, ти трябва нещо, uh -huh. или тренираш спорт, който ти трябва е експозивност, И нали? ти тренираш вече умения. Uh -huh. И там става доста по-измеримо. Uh -huh. Защото ти можеш да замериш как се справяш, да видиш, да кажем, другите хора в твоята категория, как се справяш, и да имаш програма, която се изготви това вече е кондиционен треньор. Обикновено, нали се нарича в... в България, кондиционните треньори правят групови тренировки, които са по-скоро. Казват им функционални тренировки, но mm -hmm. по-скоро да кажем, че са разнообразни. Тоест, mm -hmm. .е. имаш елементи от различни спортове и е натоварване за цялото тяло, включително тъй като няма много почивки и съупражнение за цялото тяло, има елемент на кардио, защото mm -hmm. ти се дига mm -hmm. пулса, да кажем. Но в чужбина го наричат спортно-кондиционен треньор, т.е. той иска да те в кондиция за даден спорт и той може би а, разбира. От доста други неща, които аз не разбирам. Mm -hmm. Тоест, ако дам пример пак с Гюля Метач, аз нямам никаква идея за биомеханиката на това движение. Но този човек има. Mm -hmm. И той може да ти каже някакви детайли от сорта на пронирай си глеза на повече, докато се въртиш, за да генерираш половин процент повече сила. нали, Измислям си. Но това са някакви много древни детайли, които аз няма как да знам. Да, Също да. да кажем нещо, което по принцип изглежда много близко на хората штангите. Уху. Олимпийския спорт, олимпийските движения изхвърляне и изтласкване, да кажа, на мен са изцяло непонятни. За моите цели аз никога не е трябва да ги правя Уху. и не смятам, че за моите цели могат да допринесат или че си заслужава да ги науча. Аз искам да ги науча и съм ги правил за лично удовлетворение. Казвам за моите Шо, е цели. Интересно, да, да. Да. Някой друг пък може да реши да ги прави, въпреки че не са най-доброто нещо за неговите цели. Защото му харесват. Uh -hmm. И тук навлизаме в друг детал на спорта, което ти е приятно. Какво искаш да правиш? Тоест, до голяма степен това, което казваш е, че ам, няма универсално ам, универсална измеримост за нещата, които нали, произлизат от фитнеса, по-скоро е субективно целеполагане, което зависи вече от човека. Имаш някаква. А, нали, според зависи от нещата, които човека си представя, че са важни за него, нали, вече на база на тях има някакво целеполагане. То винаги ще е някаква доза субективно, но в крайна сметка, на база на него, ти вече може да измислиш какво би било важното в тренировъчния му режим и така нататък. Тоест .е. да се адаптираш да. изцяло само с певно човека. Това, това е към треньорите и към хората, които сте треньор. Изясняването на целите и поставането на ясни, конкретни цели е най-важната работа на един треньор. Защото всичко следва от целеполагането, и ако този човек не може да ви каже кое е реалистично за вас, той ще ви подведе. И ако аз ти кажа Люба ако ще качиш 10 кила за 6 месеца, чиста мускулна маса и ти качиш един, защото това е реалистично. Дори един да е над това, което всеки друг може да ти достави като резултат, mm -hmm. Ти си недоволен, защото не са 10. И това е напълно нормално за една mm -hmm. транзакция, Така че. поставяне са грешни очаквания. Разбира се, ти ще no. си демотивиран. No. Защото ти ще почнеш да чуеш са: Никола ли не става, аз ли не ставам. No. Какво се случва? Така че трябва да има много добре поставени и заснени цели. Защото това, което се в повечето случаи е: идваш при мен и кажеш: Никола, искам да изглеждам добре. И аз съм стандартният тренер, казвам добре, Любо искам да изглежда добре аз харесвам, когато съм 95 кг с преса, значи Любо иска да е така. И така Любо, Тъжди. добре, цикъла почва от понеделник. Само 25 Да, от понеделник до събота сме заедно сутрин в 9 и вечерта так. в 5 и аз нали, 5 хи нали, калорията. това се случва. Хиперболизираме естествено. И ако някой го иска, супер, нека го преследва. Но ако твоята цел е просто да си подобриш прено здравословните показатели, М. това е много контра на това, което трябва да правиш. Особено, когато еш 5000 да. калории на ден. Да, или пък е прекалено много. Правиш двойно повече работа, отколкото да. трябва. И за един заед човек, също въпрос на това, дали можеш да свършиш работата по-ефективно. Добре, тук в нещата, които каза, виждаме едно нещо, което като цяло всички треньори правят. Без значение, без оглед на това дали според мен са добри треньори или съответно са малко афив. Нали, абсолютно всички имате в портфолиото и речниковия си запас много терминология. Част от тази терминология нали, не е задължително Uh, традиционно намерена в uh, спорта, или в uh, нали, нещо, което се прави нали, при персоналните треньори, а по-скоро идва от науката, нали, идва от някакви места, където се използват uh, тези неща. Нали. Uh, нали, ето, биомеханика, нали, примерно макроси неща. Мисля, издънъж да. почваме да говорим с една много. А, Ма те неща кой... се учат в училище двете, които ти казвам. Съгласен като, съм, съгласен, като съгласен даже. съм. Не, не, аз не твърдя, че нали, няма място това нещо нали, в, в, този тип а, разговор. А, мен това, което винаги ми изкача като притеснение, то е естествено свързано с Претеснението, че те не се използват целево, се използват повече като нещо, което да се сложи за да омая човека, нали? за, да, за да помисли, Имам че това. имаш компетенция. Да. И мен това, което ми е любопитно, е къде е границата. Смисъл, по какъв начин а, нали, къде е момента, в който можем да кажем, че а, е удачно да се използва изобщо някаква да. а, терминология и да се използва нали, когато говорим за калориен дефицит и така нататък, това е по-скоро питомно, но когато почваме да говорим за малко по-голяма фанкария, нали, в смисъл различни видове аминокиселини и така нататък, нали, почва да става малко по... Си, нали, чаки малко, нали, тествахме тия аминокиселини. Какво значи тествахме? Смисъл, да вериф... Как верифицираме? Смисъл, почва да става нали, в... а, да се влиза в домейна на наука, където нещата нали, няма как да ги целеположиш нали, субективно, няма как да се са излишни. Те са излишни. Някой... Да. Те са излишни. Зависи пак каква ти е целта. Ако искаш да учиш, има хора, които са натурално любопитни. Uh -huh. И да кажем на, на тези хора, които са натурално любопитни, те може да са професионалисти uh -huh. или да искат да са културисти. Но ако не им го обясниш с мега детайл, uh -huh. те не са мотивирани след това да следват твоя съвет. Uh -huh. Има хора, обаче, а, които пък са обратното. Там трябва да го обясниш по възможно най-простия начин. И uh -huh. твоята роля е да знаеш. На кой как да обясниш? Аз съм фен на Eli 5. Mm -hmm. Знаеш термина, mm -hmm. знаеш концепция. Това е да обясниш на някого нещо то то на 5 години. Ако не можеш да го обясниш с прости думи и ти да го разбереш, то този човек най-вероятно няма достатъчно познание. Mm -hmm. Защото когато говориш някой със сложни термини и то е много в неизвестното, той дори не, не знае, има ли логическа връзка, няма, ли той дори не знае какво да те пита, просто каза ми добре, щом да, okay, така да. си казал, нали, смисъл, ти си шефа. мега сложно, аз това не го разбирам, затова ти си шефа. Докато, когато му го обясниш способително прост начин, въпреки да. че дори сложните неща обяснени по прост начин, могат пак да надскочат знанията на повечето хора и възможността на направят, Логическа връзка, но дори да питаш пет пъти защо, пак ще разбереш, че човека най-вероятно uh -huh. може да не знае толкова добре нещата, които твърди, че знае. Uh -huh. Но има ли някаква граница, където. А, аз не си представям, че един да. треньор е. Дори удачно да разбира от всичките неща, които са в, нали, в някакво дълбочинно ниво за нали, начина, по който работи нашата физиология. Нали, ние имаме цели специалности за това нещо. Нали? За начина, по който работи метаболизма и начина, по който работи биомеханиката. Нали, ние имаме N нали, наброи лекари, които са специалисти в даденото нещо. Можем ли да кажем, че по-скоро функционалното обяснение за тренировките е нещо, което е в домейна на треньорите и евентуално някои треньори, които се специализирали в нещо, могат нали, да боряват с това портфолио вече от думи. А за други, нали, по-скоро има шанс да се греши в посока, която не е конструктивна. И изведнъж обесценяваме по този начин нещо, което ние сме акумулирали като знание. Ти може би да си го научил от някъде, да си прочел стати, някой да ти го е синтезирал, професионалист може да ти е синтезирал, да кажем нещо, което е свързано с Някаква форма на ня, или нещо yeah. друго, а, но сам по себе си ти не си нали, прямо микробиолог. Нали? Няма как нали, да ходиш да верифицираш тези неща или няма как да прочетеш специализирана литература. Тоест, няма ли някаква граница, при която казвам, нали, нали, базирал съм си мнението на база на тези неща, но аз не съм специалист? Смисъл, няма ли. Това, так, това е нещо редно. Подобно. Това е редно да се казва винаги, когато говориш за неща, които, да кажем, не са ти в специалността. И ще uh -huh. дам крайен пример, въпреки че границата е доста по-далече в ниво и в посока наука, отколкото мислиш, и ще обясня защо, uh -huh. но за дам по-екстремен пример, много често наши клиенти си правят кръвни изследвания. Uh -huh. И имаме документ, който е подготвен от доктор, който пише какви изследвания си правим. И т.е. доктор е част от нашия екип. Един формално, един не, не толкова формално. И когато някой си пусне изследванията, обикновено аз го виждам много преди докторите, и аз казвам според мен това, това и това, това, но нека доктор Крис, доктор Симо кажат, защото са доктори, аз не uh -huh, съм. Uh -huh. Ескалираш, реално. Да. За... и понеже нещата не са толкова сложни, когато става въпрос за много базови неща. Аз не давам препоръки първо, аз uh -huh. казвам кое, защо, евентуално, може, нали, къде, може да се погледне, както бих казал на теб като приятел. Uh -huh. Но има доктори, които ти казват, окей, това става, това не става. Uh -huh, uh -huh. В 100% от случаите, даже с похвалят те ще кажат също което и аз ще кажа. Uh -huh. И все пак, нали, тук говорим за много прости случаи. Говорим за Любо, който няма никакви опаквания, идва, пуска си и в най-лошия случай Видамин Демо е в недостиг. Mm -hmm. Добре, mm -hmm. това е много лесно. Когато е нещо по-сериозно. Mm -hmm. Аз или не коментирам. Неясно, дори да. Аз не коментирам, аз просто тагам треньорите, а, докторите, казвам, окей, mm -hmm. това с твоите хора, или отиди при някой трети специалист. Mm -hmm. Иначе. Един треньор трябва да знае доста повече от към научна гледна точка. Лично не Не, е. не ангажирам никой с това. Това не означава да го прилагаш със всеки, но трябва да го знаеш. Mm -hmm. Защото нещата са изключително, изключително, изключително навързани. Кажем, един треньор, ако не знае една тежка тренировка как би повлияла на нервната система, ако не знае състоятелно на човек, какво е, дали mm -hmm. той е по-тревожен по принцип. И ако той тренира вечерно време и реши, че вечерно време ще тръгна да го напъва след работа с някакви здрави тренировки, uh -huh. и то човек изведнъж спре да спи и не знае какво се случва, що има инсомния, uh -huh. това е грешка на треньора, защото не разбира как тези неща са навързани. По същия начин ще дам по-сложен случай. А, имам клиенти, а, имаме клиенти, просто за един се сещам, сега сетих за втори, после за трети, uh -huh. а, които имат такне. Пак не е породено от. Да не разбирам всъщност от какво. Но трябва да пият един медикамент, който няма да казвам името, защото подкаст, нали, подкаснали. Но популярен, популярно лекарство за акне. И mm -hmm. неговите известни странични ефекти са. Ам, доста силно, как кажа. Чувствителност към спортове, самите стави, мускули са много податливи към контузии и съединителни mm -hmm. тъкани. Много удря там. И този човек, примерно, ако отида при дерматолог, дерматолога ще каже: Окей, не тренирай, не спортувай, не носи дори вода от 10 литра. Нали, смисъл mm -hmm. да прави нищо. И това е така. Важно е обаче да знаем при кои спортове и спрямо неговата цел какво може да прави. Mm -hmm. И тук е добре да вметнем, че. Докторите са прекалено малко, дори, М -м. В а, да казах, дори в България. Не знам дали ще го казвам, дори в България. Тук са малко по принцип. А, но дори в Запада са малко. от че достъпа в България до лекари Достъпа е добър. Е добър, добър достъпа да? е добър. И все да. пак са малко. И един М -м. доктор, той има 5 минути с теб. Или 7. Мисля, че са 7. Вследствие на административните дейности, които трябва да извършим. Да, Мисля, че средно 7 минути. То за 7 минути, според тебе, колко може да ти каже? И каква трябва да е неговата роля в тези 7 минути? Hmm. Той в 7 минути не може да ти каже, добре, а, не спортувай това, спортувай това и чак сега ти обясня как да претовараш мускулите в скъсена позиция, защото има същия ефект, hmm. обаче ти ще мускулите. Да, това каза, че не може да изпълнява тези роля. И после, да. и после ти обясни това какво означава, защото това са много специфични упражнения, hmm. трябва да разбираш механика най-малкото. Той не може да ти окаже. И той какво ще ти каже съвета, който това е? Начин по който работи в общественото здраве, който ще е валиден за най-голям брой хора. И много лесно, хм. без да те обърква, ще ти каже какво да правиш, за да не се контузиш или за да не си навредиш. Но хм. не, за да живееш оптимално. Оптимално е много интересно дума. Много интересна дума е, използваме в случая. Като насока, не като mm -hmm. нещо, което аз знам как да направя. Аз не знам кое е оптимално за теб. Mm -hmm. Да, да той е свързано с този разговор, който си говорихме преди. Не, че оптималното ще е на база на точно някакъв диалог, da. с който да можеш да си целеположиш вече нещата, които за теб са ценни. И има много доктори, които могат да ти кажат, но чисто нямат времето, нямат много често и mind space, mm -hmm. Защото Като 200 клиенти, връща се някой недоволен, те ти казват как да не се контузиш или как да не си mm -hmm. навредиш. Но ти mm -hmm. казват как да. Прогресираш. И съответно, там един треньор трябва да знае, защото всички хора, които идват при нас с такъв тип ам, или лечение, което претърпяват в момента, или имат някаква контузия или нещо, ние знаем, добре има стратегии, с които може да постигнеш същия ефект, но натоварното трябва да е по-различно. Което отново може да валидираш със съответните лекари, това е идеята. да. но, но ами те лекарите дори не, няма да го знаят това голяма част от тях. Не искам да, да обижам лекарите, не ми е това целта, просто не им влиза в курикулма и не трябва да им влиза в корикулма, защото те имат, трябва да знаят десетки пъти повече неща, които са по-важни, защото хората, които че дадат този специфичен проблем, сигурно са трима хм. от хиляда. А по какъв начин придобиваш тази информация в такъв случай? В момента е много трудно, мисля, трябва сам да се образоваш да купуваш отделни курсове, това е хм. ролята на един човек, който просто е много, много заинтересован и иска да влезе много надълбоко. Има специалности, предполагам също, в които това се изучава, но в повечето случаи си малко на ръба между това да си ам, как кажа, прекалено консервативен и да живееш примерно 5, 10, 15 години назад от индустрията и на ръба с това да си прекалено forward looking и да ам, Приемаш и предлагаш подходи и съвети, които може после да са опровъргани. Ето, всичко Пъдеща. може да бъде опровъргано. Разбира после се, да ли тук, да. тук е лична отговорност. Да. И има много неща, всъщност не съм много, но има някои неща, за които, когато аз говоря с наши клиенти, казвам, това не мога да ти го потвърдя научно. Uh -huh. Това, кажем, е на база на опит, на база на а, много анекдоти, които са е най-низкото стъпало uh -huh. в научния метод. И е възможно след 5-10 години се окаже, че този механизъм не е точно така. И тук mm -hmm. не говорим за неща от сорта, защото повечето хора може да си помислят, че а, става про нещо, което може да ти навреди на здравето. Тук говорим за това дали да а, ядеш 5% повече въглехидрат сутринта или вечерта, ако искаш да имаш максимален мускулен растеж. Мисля, това въобще никой не го касае. Mm -hmm. повечето случаи, повечето хора не ги каса, нито ще направи някаква разлика, ако то човек направи нещо, което аз съм казал, че е така, пък то се окаже, че не е така. Да, но и имаш и говорим... е в тази признак. Да, не говорим за информирам. нещо, което може да ти навреди. Mm -hmm. За неща, които могат да повлият директно на здравето, тогава mm -hmm. трябва да сме консервативни. За неща, които са по-скоро как могат да излека най-доброто, или дали да не пробвам това. този начин да малки оптимизации, тогава може да се рискува. Стигат те да нямат. А, да, да не са пряко свързани с здравето по такъв начин, по който могат да навредят. То по-скоро, ако, ако мога да се опитам това нещо да го преведа в нещо малко по-визуално, да. нали, имаш от една страна нещата, които наистина са, са критични. В мисля, те са свързани с нещо, което може да доведе до сериозно нараняване, или до някакъв тип заболяване, или нещо, което да е, да е крайно. Естествено, твърдения, които са свързани с а, неща, които могат да доведат до това нещо, нали, тези твърдения да. трябва да имат много сериозна научна нали, известно мога Да, използвам една, една метафора. А в другата част да. нали, са другите неща. Т.е. нещата, които а, имат потенциално малък, малка тежест върху нали, тези критични неща, нали, те могат да бъдат субстантирани вече по-скоро с мнения, ако няма нали, легитимна обосновка, която да е нали, ревюирана и така. Нататък. Тоест, това, което е твърдението нали, в тази скала, по-скоро колкото повече отиваме в долната част, можем съответно да играем с различни, а, различни анекдоти, именно, които ни позволяват все пак да навигираме нещо, което не е изследвано и не е документирано да. по империалния начин. Мисля, че това от е една кола. Uh -huh. Когато става просто за какви Моето гуми е жигула, да носи тази кола, т.е. да има тази кола зимата, да. не трябва да казваш летни гуми. Има очевидно правилен отговор. Mm -hmm. Когато ме питаш, каква боя си сложа да съм актуален и готин и да ме гледат хората след 5 години, тогава мога си фантазирам каквото искам Тръчно. и да поема риска да греша. Е, Крю. Да. да. Така че това е, това е по-лесна метафора за да разберат хората какво искам да кажа. И за да. тези конкретни неща казвам едно нещо. За неща, които са потвърдени нали, стотици пъти вече, mm -hmm. репликирани. Uh, много високо ниво на поручване, тогава сме категорични за неща, които са uh, те първа, да кажем, в зародиша или uh, имат някаква научна обосновка, но няма достатъчно данни. Mm -hmm. Тогава пак това трябва да се комуникира ясно. Ще дам примери за двете. Да кажем всичко, което е свързано с домашния микробиом, как влияят на целият mm -hmm. организъм. Това е много в зародиш. Mm. И това е много, много сложна тема. Много интересно, много сложно за разрешаване. И според мен много хора малко преклено се хайпват и почват да mm. си купуват пробиотици, пребиотици. В смисъл, това не е нещо, на което mm. можем все още да разчитаме и да кажем супер ясно. Повече от изглежда, че има връзка с това. Или изглежда, че може да повлияе на това. Mm. Но не. Аз, аз ще ти дам то пробиотик и нямаше е това и направи това и после ще излекуваме е това. Нали? Смисъл, това mm, mm. не е okay. Тук вече стигаме до момента да кажеш някой си сложи а, две летни гуми, две изтъркани отзад и да кара в лед. Нали? Смисъл, за yeah. да макев. Не става. А, когато става въпрос за, да кажем, изкусени подсудители, за което хората доста се притесняват, mm -hmm. там научните данни са много в полза на това, че някои от тях са сигурни и без странични ефекти, колкото и хората да не им се вярва, а, но искаме да видим още научни данни. Mm -hmm. Да, защото винаги има потенциал и, и има дори с тези изкуствени подсудители, има експерименти, които са ам... хората не разбират, защо се правят. И пак, като, като човек, който, да кажем, има интерес към наука, трябва да можеш mm -hmm. да обясниш защо сме взели определени клетки от стомаха ти да кажа, ми сме сложили 200 пъти повече подсудите, отколкото може да приемеш в един ден mm -hmm. и, как те са, и как те са реагирали. И mm -hmm. някой взима тези данни и казва, ето, ако приемаш изкуствени подсудители, си унищожи стомаха. Да. Mm -hmm. А целта на такъв тип проучвания е просто да ги използваме като една лупа. Тъй като ефекта най-вероятно е малък, защото със стандартно проучване откриваме нищо, дай да нахакаме конски дози, понякога mm -hmm. по няко път върху животни за жалост, по път само върху клетки, и да видим какво ще се щупи. И като видим какво се щупи, вместо да се фокусираме върху цялото тяло, знаем къде да гледаме. Mm. И после гледаме с нормални дози или малко над нормалните и така нататък. Какво става, да кажем, в стомаха, също в кой регион на стомаха, също с кои бактерии. И вече може да даваме препоръки. За сега нямаме супер много тези данни. В момента са миксирани, да кажем, когато става въпрос за изкуствени подсудители. Следователно, какъв mm. трябва да съвета? ако изглежда супер сигурно от гледна точка на рак, дали вдига инсулина или не и така нататък и така нататък. Изглежда, че единствения проблем с повечето може би е свързан с стомашния микробиом. Така че, какъв би бил съвета? Консумирай в умерени дози. Ако се чувстваш, ако имаш стомашен дискомфорт при редовна, редовен прием на изкуствени подсудители, спри. За Бога. Да. Ето е Разбира се, и, може да е по-сложно това. Да, за, опустените зави, примери. Зависи и с какво го сравняваш. Ако го сравняваш да. с захар, да. нали, в крайна сметка, не, за, чието заместител, в крайна сметка с да. тия естествени подсводители. Между другото, нещата почва да изглеждат малко по-различно. Смисъл, ти ако да. имаш опцията изобщо да не приемаш захар, супер! Обаче все пак имаме някаква оптимизация, чисто като вид в посока на това, че ние май си харесваме сладко. Нали, има причина да ли? имаш вкусови рецептори за сладко, за солено да харесваш мазно, mm -hmm. защото нямаш вкусови рецептори за витамин B12 примерно. Абсолютно. Да. Между другото, забеляваш ли как ние просто поради естеството, все пак на, на, на това с което се занимаваш, нали винаги клониме към, към физическото, нали към да измериме нещо, да измерим съответно какъв прогрес имаш на различни части от тялото си, да видим колко, каква издържливост имаш, евентуално да замериме, да кажем, а, нали, различни характеристики на кръвната ти картина и така нататък. Винаги е свързано с нещо така. Обаче, нали, когато говорим наистина за. Чуд ми харесва думата нали, оптимизация нали, и оптимално. Нали, това има много сериозна заявка. В нея има и доста други неща. И те мислят, че все пак са свързани с, а, с потенциалния курикулум, който би бил на този човек, нали, който иска да, нали, да преподава или съответно там да обучава на нали, хора, които са трениращи. И това ти е повече в посока нали, на, на психическото здраве. Нали. По какъв начин нещата, които. А, са в това портфолио от физическо здраве, реално могат да влияят на психическото здраве и изобщо тези неща биват ли под някаква форма сдвоени? В смисъл, можем ли да кажем, че а, те имат някаква синергия изобщо под някаква форма? И тук да твърдя конкретно за неща типа медитация и така нататък. Макар че да. защо не? А, има ли съответно някакво място на. как да го, как да го дефинирам? На Качествения разговор между нали, треньора и човека, така че той да може да го навигира не само за функционалното нещо са 12-пъти, нали, с 10 кг по 4 пъти, по 20 кг и така нататък, ти е примерно нали, и някаква социална подкрепа едва ли не смисъл. Нещо, което нали, той да има като добавена стоеност като мини психолог. Защото така, че сте мини лекари вече, от това, което се казва. За силност не сме. Е, много мини. Да кажем, че сте микро, микро лекари ами, по начин, в който го Не, защото а, лекар е човек, който лекува, uh -huh. а ние не лекуваме. Или поне не трябва. Uh -huh. Ако се случи, то може да е би продукт на това, че някой е свалил килограми uh -huh. или почва да спортува, но просто не е редно. Така се поставят нещата, защото някой може да си помисли нещо грешно. Както пише, колкото и да е а, глупаво, да си слагаш приедно кучето в микроволната, за да го изсушиш. Звучи така тъпа да, да. Да, но за всяка тъпа и за всеки такъв тъп надпис и дисклеймер има един човек, дето го е направил. Да. За да го пишат за него. Така че по същия начин не трябва да... С. да, се формулира по този начин. А, по същия начин не трябва да се формулира и мини психолог. <laughs> Защото един човек so, с моята квалификация, която между дори не е формална, не трябва да да се нарича психолог. Uh -huh. Тук по-скоро да. исках да изходя Трябва функция. Да, да, разбрах Аз вършвам се към въпроса. Смятам, че трябва да го разбираш до толкова, доколкото да можеш да повлияеш на човека да прави нещата, които трябва да прави, но е разумно, когато виждаш, че някой има по-сериозен проблем, да го насочи към специалист. Uh -huh. По същия начин, ще дам препратка. Ние имаме една дама в нашата дамска менторска програма която отдавна работи с нас тя е специалист в хранителни разстройства. Hmm. Тоест когато някой дойде и видя че има нездравословни отношения с храната аз трябва да знам. Кажем психология достатъчно и то пак неформално колкото да видя че тук има проблем и да го свържа с друг проблем hmm. да кажем и оттам нататък да знам кой специалист съответно трябва да помогна този човек. Mm -hmm. Mm -hmm. За мен това е разумно. Разбира се, може да кажем, че в някаква степен трябва да, да познаваш психологията до толкова, доколкото да знаеш как да повлияеш на някой, да го мотивираш в определени ситуации, така нататък, как да подходиш в определена ситуация, ако той е по-чувствителен, как да му поднесеш дадена информация, mm -hmm. но смятам, че това ам, като казвам, се изучава психология, говоря за социална динамика нащо mm -hmm. казвам. Много хора го имат това натурално. Те натурално знаят, че не е добре, когато работиш с примерно, дама, която е по чувствителна да й кажеш: пак не си отслабна, примерно. Или това също го яде. Не мисля, че е толкова сложно. Да, не звучи като ракетна е наука специално тия две. За така пример. е, и въпреки това има хора, които не го разбират имплицитно. Те mm. трябва да го чуят, трябва да им се покаже. Те нямат тази перспектива. Аз не ги съдя. Mm -hmm. Защото аз нямам тяхната перспектива за други неща. Защото имаш научно знание, имаш перспективно знание, имаш и други видове знание. Но. Това е интересно разграничение. Да. Бих се върнал на това нещо по Това е психология. <laughs> да. да. когнитив uh, сайнес, да. може да по... uh, for Фой uh, learning или knowledge. Уху. Добре, т.е. тук на да, да мене отново искам само да върна за секунда на въпроса. Смисъл. Има ли нещо, което според теб то очевидно ни а, влияе върху тренировъчния mm -hmm. процес, начин по който човека има като нагласа? Очевидно за, за някои неща, за да се подобрят, нали, изискват нали, някаква промяна, която е на, на психическо ниво. Но по-скоро, има ли място изобщо нещо друго като заявка в рамките на това начинание? Нали, има ли място а, нали, човека, като си тръгне от това взаимодействие, което е с треньора, той съответно да е да е адресирал нещо, което е свързано с психичното му здраве или съответно това е изцяло вече в друг домейн. Това на мен е любопитно, защото много, да. много задълбахме на, на, физическото здраве и покри физическото здраве, дори да не твърдиме абсолютно нищо свързано нали, с лечебни свойства, защото съм съгласен. Това е много, а, много опасна тема и, и аз основно с това е имам проблем, нали, когато си говоря с треньора. Нали, в момента почва да има твърдения, които са на моменти притеснителни, особено ако са в тази част на скалата, където са притеснителните неща. Но а, само Тялото ли оптимизираме на, на физическо ниво на мускулатура на мобилност и така нататък или можем да оптимизираме за нещо друго. Нали? Може да си представим, примерно тренировачен режим, който цели по-скоро да намали тревожност под някаква форма. Може и това да е целта ни. Не да се подобриме, кой знае колко физически, но психически, което естествено е проявление на физическото, нали? да има някаква качествена промяна при нас. Може често казвам, мисля, че фитнеса е точен спорт тогава обаче. Hmm. Ам, си позволя да говоря за неща, които са малко по-сложни. когато свършиш работа, в повечето случаи, за повечето хора казвам, но не е дори само в този контекст, те се чувстват уморени психически, натоварени. Hmm. И се чувстват по някой път смазани. Те не могат дори да станат от дивана. Случва ти се това, нали? Е, всеки ден, да. Не си носил цимент така е. до петия етаж. Не, не си работил тежък физически труд. Така е, да. Тоест това умора ли е или е липса на мотивация? Не съм сигурен, че не е умор. Тоест ще се префразирам. Това физическо умора ли е? Щом се чувстваш уморен hmm. и не ти се става от дивана или е липса на мотивация... Което по-скоро е, да кажем, отива към психологическа умора, въпреки че не е. Но да го класифицираме така. Честно не съм се замислял. Под... Да. А като, като го постави по този начин, като разделение едното или другото, не мога даже да осмисля дали тези две неща трябва да бъдат сравнявани, ако трябва да съм честен. Мисля, не съм да. сигурен, че, че те са това или това. Да кажем, че не, не е бинарно, но, но всъщност може да е а, доста тясно свързано. Okay. Да. И... Доколко една тренировка може да ти помогне с това отново да се чувстваш сле, функционален uh -huh. в смисъла на правят ти се неща, а не просто размазам се и гледам телевизия, нищо друго не ми се прави, зависи от това колко добре може да структури един треньор. Uh -huh. и, и тук дори не е нужда да разбираш много от психология. В този случай, ако ти знаеш, че твоята тренировка с мен ще е 2 часа и половина и ще направим. 150 хиляди упражнения за крака и след това няма ходиш 5 дни, не те мотивирам особено много да дойдеш. Нема ти стъпи мъжа. Да. Ако знаеш, че в такива ситуации, когато дойдеш и ми кажеш, знаеш и аз днеска съм уморен и аз ти правя някаква тренировка, която след като си тръгнеш, ти се чувстваш по спокоен чувстваш се енергичен, чувстваш се физически добре и ти се правят неща, има по-голям шанс, когато се усетиш така смазан, си кажеш, аз по-добре да отида тренирам с Никола, всъщност, защото тук си губа времето. Mm -hmm. Да кажем това, е, когато става про за фитнес. И тук спадаме до какъв тип натоварване и доколко го правиш. Защото ако ти възбуди нервната система с по експозивни движения и не прекалим с натоварването, ако си уморен психологически и не си наспал, най-вероятно се чувстваш по-жив mm -hmm. след тренировката, което трябва да е целта в тази ситуация. Ако имаш прено тревожност или генерално не се чувстваш добре, да кажем, че дори захождаш към депресия и така нататък. Тук е частта, която искам да уточня, че а, не съм в никакъв случай експерт, но или мини ми е известно, да, но доколкото ми е известно, за такъв тип хора а, се препоръча често да правят нещо с ръцете си. Хм. Правиш физически труд. И това е много Повърхностно обяснение за нещо, което пък са е много голям тренд от известно време а, в, да кажем, personal development света и то е така наречения flow state. Няма да го провежда на български, ще ме извинявате, звучи глупаво просто. И това е много специфично психологическо състояние, което ти се чувстваш, си в зоната mm -hmm. или се потапяш и може дори да, да го считат някои хора за форма на медитация. Защото медитацията е супер альтернатива, но е ужасно труден навик. Hmm. Има различни видове медитация, има много проблеми с това как хората обясняват, коя hmm. медитация, какво прави, да си намериш твоето трудно в тази hmm. сфера. Аз съм намерил моето за себе си, за мен ви паса на единственото, което hmm. работи. И пак трябваше да ми го обяснят много добре, за да разбера какво е, защото се е както и да е. При теб е даже е с обяснение, което е интересно. Да, а, но с аналогия и с метафора. Хм. И с пример. За да може да разбера какво е. А ти си работил с а, някакъв учител или съответно? А, не, в случая честно казано беше а, от една книга. Хм. Да, и после от мисля, че съм книгата, горе-долу разбрах и след слушал, между другото. И след това видях един от, а, кажа, неформално моите ментори, който го обясни много добре. Той е психолог с може би 30 години опит, който също време е и преподавател по а, Mindfulness Meditation. И е изключително mm -hmm. високо оценен експерт нали? с mm -hmm. много научни публикации и той хем изучава Mindfulness, което е випасана в повечето случаи. Хем го преподава mm -hmm. под формата на чиста медитация. Хем го преподава и под формата на тайчи, което е медитация с движение. Доста е интересно. Да, че ти кажа после <laughs> и ще зарибя много. Та, а, така наречения flow state ам, е, както казахме, това, което е вкара в зоната. И за да го постигнеш, има най известна книга на Михали Чиксен Михай или Чиксен Михали. Сбъркам, той мисля, че има даже Нобелова награда за това mm -hmm. и той говори за Флоута -то, откривата на това, М -м. той искал да изследва а, какво кара хората да се чувстват наобщо казано добре в своето ежедневие. да имат М -м. общо добро благополучие, са по-щастливи, вижда, че това е нещото. И аз дам много по-простената форма, която на мен ми хареса повече. Завлезеш да в зоната, завлезеш в някакъв флоу стейт, трябва да се спазват няколко условия, трябва това, което правиш като занимание, да не е супер преизвикателно, да не ти е супер лесно. Това всеки го знае, това е първи урок по целеполагане, каквото и да гледаш като система. Второто нещо е да има много ясна обратна връзка хм. с това какво се случва, да имаш обратна връзка от самата среда. Ще дам пример. И времена може би. А, uh, какво имаш пред? Ми смисъл да е, да е инстант, не да е да. обратна връзка след два дни. Т точно така, да. Своен врем, своен вре, своевременна и, yeah. и, точно ясна връзка. И третото нещо е, че провала трябва да има значение за теб. Хм. Hmm. Тоест, ако се провалиш, да случи нещо, което по някакъв начин не ти харесва, защото ако няма значение провала, се та. Hmm. просто можеш да правиш грешки една след друга. Yeah, няма залог. Няма залог. И ако седиш, кое е, е най-добрият пример за това? Компютърните игри. Те са flow induction Machines, както ги наричат. Но компютърната игра малко те изпръжва. Икси, че не ти те, те успокоява. Но, но е факт, хората, как изпадат в много концентрирано състояние с часове, когато mm -hmm. играят игри. Точно защото тези неща са налични а когато искаш да правиш нещо друго, много трудно си издържиш фокуса. Особено mm. ако е по-абстрактно, тип като работиш. В смисъл как постигаш това докато работиш. Mm. Не, че няма начин, но трудно. Сега обаче не Само ви... сексел съм, го... да, съм го постигал. Да, сексел между другото и аз съм го постигал. Защото ги имаш всичките неща. Незабавна Защо? обратна връзка ако сбъркаш, формата се чупи и не си вършиш работата. И... Може да имаш крайен срок. Да, и с... имаш крайен срок и също време обикновено, ако е нещо по презикателно ти е малко по-трудно и съответно там имаш много готи момент, в който ти трябва да надградиш своите знания и това е момент, в който може да научиш най-много, mm -hmm. когато имаш трудна такава задача. Та когато правиш някой спорт, който е по-екстремен, да кажем ски, сноуборд, mm -hmm. когато аз ходя джицу, ако се катериш, ако караш мотор, всички те неща са налични и затова хората избират да правят тези неща, те избират да правят неща, които и вкарат в този флоу State mm. и е много причини за това, за които пак аз не съм капацитет, но това знам от моите формални, неформални ментори, които са и които са специалисти mm. в това. Запазвам си правото да греша, но... Стандартният съвет наистина какъв е? Намери да правиш нещо физическо с ръцете си. Хм. Да редиш пъзел, защо успокоява хората. Защото там имаш същите елементи. Да оцветяваш книжки, защото има такива книжки за, за за възрастни, които ага. с цел да дестресираш. Вече си ги представя мъжи. Да, имаш, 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 също нещо. А, нали, като елемент. Тясната uh -huh. обратна връзка. Всичко останало. А, така че ако успееш да създадеш такава среда на хората, а, всъщност става доста зарибяващо, и uh -huh. те се надъхват и си отпочет по този начин и могат да дам спорт, който е близък до фитнеса, но някак си има повече този елемент на да те вкара в а, зоната или в флоу, и това е кросфит. Uh -huh. Провал има значение, защото състезаваш с часовника, или имаш uh -huh. норматив, или стезаваш някой друг. А винаги е по-трудно, защото можеш да го направиш по-добре. И също така имаш много своен време на обратна връзка дали правиш нещо правилно, mm. дали се зачита повторение. В фитнеса, да, провала има значение. Нали, дали ще направя 10 повторения и ще имам 5 в резерв или ще направя 15, но не го виждам веднага. Mm. Mm. Ако тренираш така една година, няма да имаш резултат. Или да кажем, че няма да имаш толкова добър резултат. Mm. Ако тренираш по правилния начин. Не казвам до абсолютен технически отказ, но да кажем доста близо, ще имаш по-добър резултат. Но обратната връзка е много mm. проточена и затова хората намират фитнеса за скучен. Mm. Mm. Но ако фитнеса стане трибой, да кажем, където имаш пак, трябва да направиш толкова повторения, седи къв си процент, трябва mm. това, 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 имаш по-ясни инструкции, по-ясни цели, тогава става по-интересен. И mm. проблема при повечето хора във фитнеса. Е точно това, като отида, тренерът така, добре, какво правихме ми път, добре, ага, отиди е там, не знам си какво, сега правиш колко правилия път, да, загрей малко там, като ние имаме <към> програмата, всичко се записва, за <към> да следиш прогреса, и знаеш, има да кажем, алгоритъм в кавички, който ти казва: Добре, минали път си правил това. <към> ага, добре, сега опитай това. Ако не стане да направи това, за да може пак да има някаква обратна връзка и провала <към> да има значение. Нека те върна само да. съвсем маничко. Защото... защото... аз се отнасям, но щях да продължа още един час. Виждам, виждам. А, но е, както виждаш, доста приятно да те слушам. Така че, да е, се вика, ти е позволено. Сега пи малко вода, mm -hmm. успокой се. А, нещо обаче, което ние адресирахме и, и, го развихме на доста места, даже минахме през медитация, а, беше в крайна сметка за хора, които са нали, психологически нали, изморени от работа на хора с ограничено работно време, с ограничено време и свободно време. А, но нека си пропускаме, може би, по-основното нещо, което е ужасно много хора просто ни мързи. Ма скандално много ни мързи. И, съответно, ти тази фония, която са описана, където не е съответно да, mm. да, да вкараме хора в такъв фолл стейт, така нататък и проче, това работи ли за хора, които просто нямат мотивация, Вижте, те питам, а, изглежда, че Начин по който пеят това, това а, разни такива големи чуждестранни инфлуенсъри, нали, хора като пиемо Джок Уилинг, Дейвид Гогингс и така нататък, където нали, те са някакви много сериозни батки, където раздават нали, YouTube шамари с мотивация и така нататък. Те начин по който са го разрешили това нещо е опитват се да го приличат нещо на нали, такова до крайен предел а, изморяване, до крайен предел. А, нали, отдаденост на даденото нещо. Тоест, те, те се опитат да го направят екстремно и през тази екстремност да. нали, опитват да извлекат мотивация от хора, които сме лекета. А, нали, смисъл, поне аз знам, че много често, ако спра да тренирам за някакво време, много е трудно след това да почне, защото си ме мързи. Тоест, има ли някакво място този подход, който е, доколкото виждам, по-различен от това, което вие правите? Не този крайен, нали, ние сме такива Navy Seals и <същ> там дъвчеме желязо и плюем пирони и така нататък. Има ли място този подход в това, което ти описваш като, като фуния за решаване? Ясно, на според програма? мен. Това, което са ме питали много хора, защото България е малка, е, аз искам да си почна YouTube канал, обаче вие и говорите тия неща, ма е той, еди, кой си говори, ма вече сте ги казали, сега що да го правя. Да. Което е много лимитиращо вяране, е много грешно, защото някой ще отвори моето клипче и просто като ме вие, ще каже този е голям ръб. Не искам да го гледам. Да, да, да. Аз това не си отваря моите клипчета, в да. живота, Просто не искам да оставя това за себе си. Да. Да. Аз съм го установил, затова <laughs> не ги отваря. да. После отвори клипчето на някой втори, който ще каже идентични неща по идентичен начин да. и каже, това е моят човек, той ми кефи. Да. И тук идва момента на това, че всеки се въвлича и асоциира с някаква определена персона. Hmm. Поради причини, които аз не мога да ти обясня. Не разбирам толкова много. Hmm. А, мога да спекулирам, но не мога да ти обясня. Hmm. И Джоко и Деви Гогинс са помогнали на много по-голям броя хора, отколкото аз мога да си мечтая да помогна. Hmm. Така че ще е много глупаво да кажа от това не това не работи и това вести бастони на тия му Първо част ми се кефа второ али че не мога не мога да го кажа и поради други причини. И трябва да има голям брой подход подходи различни налични за да може всеки да намери това което работи за него. И много често всъщност за това което казваш много хора ни мази после се поправи че ни липсва мотивация. Hmm. Да, защото тук имаш мотивация Ще го направиш въпреки има Сегласен съм, съм да. Да. А, Им трябва една стъпка преди Да работят върху фитнеса, да работят върху Себе си и hmm. да разберат това, това е много такъв а, Общ термин Така че не се вглеждате много в него Да установят, добре защо Защо не правят Нещата, които трябва да правят Въпрос, който казах в началото, hmm. не е Въпрос за 1 милион долара Защото, може би това не е важно за тебе е достатъчно. Mm. И трябва да седнеш и да си окажеш това, ма много отявлено и ясно, и запиташ се питаш, защо това не е важно за мен. Защо искам да изглеждам по определен начин, но не правя това, което ще ме накара да изглеждам по този начин. Обезверени mm. съм, не вярвам, че е възможно за мен. Mm. Искам го, защото си мисля, че ме направи щастлив, ама знам, че няма да ме направи щастлив, защото в момента нещо друго ми е проблем и ще ме направи щастлив. Защо? Mm. Защото за, особено в днешно време, за абсолютно всяко нещо можеш минимум да се информираш mm -hmm. и, и максимум да се научиш на неща, които в миналото е било абсурдно, невъзможно. Ще дам много екстремен пример и ще го свържа с нещо, което говорихме по-рано, в което пита до каква степен и къде е границата някой, който е треньор или да кажем се занимава с мобилност или с кондиционни тренировки може да дава съвети по какви параграфи и за много хора. Дипломата е нещо което е изключително важно да казвам че не когато става про за медицина и а, или имаш диплома или нямаш и е бинарно. Но има случай не един два на хора като имаш едно момче което втори курс медицина. Някакво абсурдно заболяване. Ще прескажа много набързо историята, което не е описано по никакъв начин. Той не може да се движи почти. А, обмисля да се евтаназира, ако не по тази част не ми е смътна. И в крайна сметка почва да чете mm -hmm. и да прави хипотези от какво може да е, защо може да е така нататък. Mm -hmm. Разбира, че. Тоест, прави хипотезата, че най-вероятно е по проблем с надбъбречната жлеза и намира точно един хирург в света. Някакъв японец, който е съгласен да го оперира. Защото други така, ти, ти си облуд, как ще се самодиагностицираш с нещо, което не е известно никому. М -м -м -м. Отива, оперират го, излиза на крака. <сък> а не може дори да се мръдне, е трябва да го носят до там. <сък> и това става синдром, който е описан ясно, който страдат още хикс на брой хора, и за тях вече има лечение, защото някой, <сък> <сък> който е бил крайно мотивиран, се само образовал. Не казвам в никакъв случай, да бе опочертавам, че трябва всеки, който си мисли, че е чел малко повече, да дава съвети. Но казвам, че има хора, които ам, желаят си натрупат знания в една сфера, стават свръх специалисти и по някой път тези хора могат да са много полезни. И могат да знаят повече от един доктор, съжалявам, всички хора, които занимават с медицина. Не казвам, че този човек трябва да практикува медицина или да лекува, но той може да даде перспектива и да насочи да кажем някой доктор, който не се е занимавал толкова много. Тук наистина е доста фин баланс. някои неща. Да, тук е доста фин баланс. Да, да, тук имаш много такива кевиаци. Да Дисклеймери, Дисклеймери, ако трябва да сме честни. Не, не, съгласен съм и той, и той е много правилно да ги има, защото в 99.9% от случаите, нали? за Бога хора, ходете си при лекарите, не четете в интернет. Разбира се. Нали? В това трябва да е смисъл... първият човек, при който отидете. Да. Но когато има проблем, който на е разрешен от 5 години, почваш да дълбаеш. Съгласен съм, смисъл има в различни даже домени, в смисъл, ако тази излезем за секунда просто от медицината, защото нали, това наистина е, според мен е, Особено покрай COVID и последните години, нали, нещо, което започва да а, губи влиятелността си нали, към хората, защото нали, хората не си мислят, че има а, компетенция останала все още в, а, нали, в кликата от лекари, си, с които общуват, така нататък, което нали, не е връзка с реалността, е свързано все пак с а, а, някаква социална динамика, която е повлияла на тяхното мнение и така нататък. По-скоро, ако излезем от медицината, Нали, а погледнем към примерно, други а, домени, където има много данни в момента, където има много информация, до която можеш ти да имаш достъп. И, примерно, ти ако си а, адекватен анализатор в а, някаква IT фирма, примерно, ти ако можеш да боравиш с голямо количество данни и така нататък, и, ти да кажем можеш да фанеш да прекопаеш данните на Европейската космическа агенция или на, няма значение на какво. Нещо, което в принцип специалисти се занимават с това нещо. И съответно на база на тях ти можеш реално да имаш ранен принос, дори научно важен принос. Не може да откриеш нещо, може да направиш някакъв инсайт, който не е бил учи изваден преди. Тоест, а, колкото повече имаме по-достъпен свят и данните съответно не са ти само в рамките на някакви корпорации или съответно в а, неща, които са засекретени и така нататък, от повече отворени данни имаме, примерно, а, наистина има еквивалента на това, което ти казваш да. в серия такива домейни. И съм напълно съгласен, че нали, ако залога е особено а, живота ти, нали, или съответно това да имаш нали, достоен живот под някаква форма, имаш доста важен залог, който искаш да адресираш и това е много сериозен мотиватор аз съм напълно сигурен за себе си, че ако нещо не мога да разреша нали, в каквато и да е посока, нали, ще искам да се информирам до дупка, докато не си го разреша това проблем, който мисля, че е напълно нормално и човешко. Да, бих казал, че с каквато и дейност да, да погледнем и човек да се занимава, има огромен брой шарлатани. Абсолютно. И просто е нормално. М -м. Абсолютно. Някаква факт. дистрибуция. Ако имаш достатъчно брой хора, ще има хикс, които са шарлатани, игра, които са некомпетентни и 10% примерно и колкото процента, които ще са топ. И наистина ще са правилните специалисти. Въпросът е ти до кой имаш достъп. И ще има и хора, съответно, които са самоуки, които могат да са вау. Ще има хора, които са заблудени, че са вау. Ще има и такива, които са откровени шарлатани. И така нататък. Така че това е Короно различен въпрос. Аз това, което искам да кажа тук е, че хората, които трябва да формализират, да кажем, идва някой, разрешава си сам проблема. Давах пример с този, с този а, млад човек, който е станал после доктор на mm. млад студент. Другото е хубаво да сложим след това даже един линк в епизода. Да, аз трябва да, да го записам. намеря а, с този линк, но да. ам, след това медицинското съсловие е формализирало този Синдром. Mm -hmm. Не, аз ти да седнем с него след кей, кажи къжи, no, да <laughs> сега дай, дай да пишем синдрома. Да да направим синдром тук. Медицинското съсловие го направи. Научният yeah. метод го е направил. Научният метод, включително в момента си има своите преизвикателства но все още за валидиране на причина-следствени връзки, аз по-добро нещо не знам. The only game in town все още. Да. Е. Но има и поле за експериментация, също, което смятам, че е важно. Има тези биохакари, както се наричат. Те са на 99% черватани, да кажем. Mm -hmm. Или залитат по някакви мега крайни неща, но много от тях има някакви попадения, които след това почват да се доказват лека-полека. Лека. Mm -hmm. И се оказва, че има нещо там. Тоест, това са лудите пионери, да кажем, от които един на хиляда реално наистина е. Такъв експерт, и може да стане такъв дълбок експерт и да има някакъв принос. И за мен трябва да има такива хора, трябва хора в средата, и трябва да има крайно консервативните, които казват: Вие сте луди, всички те сте зле. Да, защото точно така. така реално прогресираме, и винаги прогресът е бил дебат на идеи в публичното пространство. М -м, напълно съм съгласен. Да. Между това, което даде като пример, нали, където имаш пилон Байлхакера и така нататък, които експериментират върху себе си. Даже имам един приятел, който е Киборг а, от Франция, но за това някой друг път. Ам... Нали, назад в, в научната история, в крайна сметка, имаш доста хора, които са правили абсурдни неща на себе си или на семейството си с идеята да тестват някаква хипотеза, където ти мога да кажеш наистина, че това е научния метод, етически е някакъв абсолютен ужас, нали, но вследствие на подобни неща наистина имаме прогрес в доста различни сфери, нали, включая нали, покрай а, нали, химия, физика и прочее, имаме наистина прогрес вследствие на това, че някакви хора са направили нещо, което аз бих окачествил като тия са дебили. Нали. Обаче очевидно е проработил и сега в момента берем плодовете на тия резултат. Абсолютно. Да. Всичко, което имаме толкова с това удобство в момента е базирано на научния метод. Искам да се върнем към първи ми въпрос към тебе, с което нали, да, да, направим един такъв пълен кръг на, на разговора ни. В крайна сметка, какво е нещо, което ти правиш? В смисъл а, отново, нали, познавам те в качеството ти на човек, който се занимава активно с спорт, съответно, искаш е, от много гледна точка, нали, да импонираш нещо на хората около тебе. Дейностите, които ти подхващаш, изглежда, че са в някаква такава посока. Нали. Изглежда, че ти искаш да занимаваш с спорт, с нещо а, посока на нали, някакви добавки, здравословно хранене. Изглежда, че искаш да правиш неща, които са свързани с. А, Нали, изграждане, някаква общност, която е около някакви такива ценности и прочее. Това, е, нали, това, което казвам в момента, естествено, не е научен разговор. Това е по-скоро някакъв разговор за, за нали, какво, какъв е твой мироглед, защо го правиш това по начин, по който го правиш, защо по този начин си формирал кръга около тебе и каква стоеност виждаш в тази комбинация от дейности, включай с подкастите, включай да. с нали, а, цялото съсловие от хора, нали, които си акумулирал около вашите дейности. И каква е ендгейма, смисъл с това нещо? Какво искаш да постигнеш? Като дейност, конкретно с нашия фитнес бизнес, а, имаме екип от над 12 човека, mm -hmm. горе-долу. Някои са подиспълнители, си имат техни фирми, други са ни на трудов договор така нататък. Mm -hmm. И като цяло моята роля е да съм и менеджер, mm -hmm. на общо казано в кавички нали да се грижи за това да имат работа mm -hmm. така че моята роля отдавна не е свързан с това пряко да участвам в процеса mm -hmm. но аз интересувам но стоп защото просто това ме пали mm -hmm. и чета изследвания интересувам се от, от новости нали какво се mm -hmm. случва но като цяло фитнесът е средително разгадан проблем Защо? Защо? защото има научния метод то ни е разкрил 99% от нещата, които ни трябва да знаем, за да mm -hmm. вкараме Любо а, в добра форма. Или mm -hmm. средностатис... статистически човек в добра форма. И оттам нататък, наистина, неразрешени проблем е по-интересният. Защо Любо не прави това, което аз съм му казал? Или е, ми казвам, и не знам какво да правя. Обясняваме му, даваме му 5 плана. И стигаме до момента. За защото. Сега ще ви кажа каква е моята работа. И, и на, и на моя екип. Моята работа е да направим така нещата, че ти във всеки един момент, когато трябва да вземеш решение, и вземеш решение дали да правиш или да не правиш нещо, да знаеш, че това е твоя лична отговорност. Защото mm -hmm. аз съм ти направил програма за 5 минути, за 10 минути, за сластици, с лично тегло, за зала, за извън зала. Mm -hmm. И когато дойде въпроса дали да тренирам, да няма начин ти да кажеш, Никола и екипа на Aesthetic by Sans не, не са ми направили такава mm -hmm. програма. Не съществува това. И ти трябва да се сблъскаш с реалността, че ти взимаш ясен избор да mm -hmm. не правиш това нещо. Mm -hmm. И трябва да обаям защо не си го направил след това. Mm -hmm. Бях уморен. Що си бил уморен? Mm -hmm. Шефът ме навика. Що те е навикал? Що те е задник? Какво правим с работата? Нали? В смисъл, не мога да я напусна. Добре. Става сложно. Не казвам, че това го правим. Това не ми е работа. Но бих питал да. Защото много често с питане може да постигнеш нещо. Ама, скип на по-големия въпрос. Да, сега ще се върна на него. Да. Когато става въпрос за добавките, това беше просто бизнес възможност. Уху. Въобще няма да го крия, стори ми се като готина идея. Уху. Аз имам нужда да се развивам. Имам нужда да развивам своите знания във всеки един аспект. И когато става въпрос за фитнес, да кажа, че съм добил мастери в кавички което напълно предостатъчно им и аз имам екип знания, които не ни трябват половината, за да работим с клиенти. Мисля, те са толкова нишови профилирани, че един на хиляда човека може би има нужда. Mm. А, и аз развивам все пак бизнесите. Там е много повече потенциал за растеж. Аз дори със самия фитнес mm. като дейност да тренирам с тежести и съпротивление, аз съм изчерпал моят генетичен потенциал. Мога да изглеждам по-здрав, Uh -huh. Ако положа повече усилия, но трябва да полагам много усилия, за да постигна не толкова добър. Т.е. не, че не е добър, но не е толкова голям резултат. Uh -huh. Uh -huh. И аз предпочитам, намеря друг спорт, който ми дава тази необходимост да имам растеж постоянен. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. И затова трябва друг спорт, боен спорт, дджицо. Uh -huh. uh -huh. Където потенциал е безкраен. Защото да. техниките са един милиард. А, така че това с добавките беше. Просто mm -hmm. добра възможност. Събрахме се някакви хора казахме това може да го направим готино може да го направим добре. Преизвикателно е mm -hmm. и има има някакво огромно удовлетворение да направиш физически продукт и като го фанеш в ръка си да се кефиш на това което mm -hmm. създава. Напълно yeah, съм съгласен и после при някой да каже а, това вие сте го направили и е уникално това случи първата ни книга която направихме която беше книжна и Щупихме всички бизнес правила тогава, защото печалбата беше нула. защото тя струваше за изработка, за справка повечето хора, които правят пари с книги. Книгата им струва около 3 лева и я продават на около 25-67. Мисъл с acquisition cost, т.е. цена на придобиване на клиент 8 лева, спедиция 2 лева и реално имаше ни 10-12 лева печалба, имаш 9% данък, защото е книга, ддс, така че много готина сделка. Ние продавахме нашата за 25 и тя струваше за изработка 18. За изработка. Ние сме дали за дизайн и така нататък. А какъв такъв тираж сте пуснали, може би? Хиляда бройки. Е, това си е хубав тираж. Много бързо го продавахме, те хората питаха за още, но ние направихме на електронна книга и продахме тогава. Но въпрос, че тази книга, който е фанал и е видял и разгледал тя е с твърди курици на стандартен формат, гланцирано, направено, всичко. В смисъл, той е такъв... Газария. Газария. Да. да. И, и това е, това е много як процес. И мен mm. ми достава удоволствие. А, конкретно за добавките, примерно също ми харесва, че мога да направя някаква компания, която да прави неща, които... Само неща, които работят. Mm. Или в голяма степен, които имат някакъв ефект. За някои неща да кажем, че е спорно, защото са добавки. Те mm. никога няма заместят храна или медикаменти и не трябва да ги заместват. Mm. В никакъв случай. Въпросът е, че поне имат някаква научна обосновка. И ако някой ме пита, трябва ли ми протеин, аз мога да му кажа, да, да само единствено ако ще свърши работа, когато не можеш да ядеш нещо друго. Mm. Ако можеш, искаш да ядеш храна, си храна. Mm. Mm. Ако искаш протеин, пий протеин. нали са та. А то даже в името: Добавки. Да. Добавки, да. Не са основки. <същ> а как се шегуваме? Когато става про, за подкаста, това беше пак причинено най-вече от желанието да, да растем. <същ> и говорим за корно различни теми там, защото смятаме, че хората, с които можем да говорим за тях, ще ни помогнат доста в самия разговор. <същ> <същ> защото нас ни е интересно и си правим кефа и си почиваме по този начин. М -м. А, ще е ще е видим дали на английски няма да направим. Не е само развлекателно, то е и а бизнес също. А, със сигурност много хора, които искат да подобрят своята физика, ще го кажа така. Представи си, че ето тази чаша е броя на хора, които имат осъзнат проблем и търсят решения. М -м -м. Това са нашите клиенти, които ние а, с съдържанието, което правим в социалните мрежи и с реклами те ще се ангажират с това съдържание, се попаднат така да се каже в нашата маркетингова уния mm -hmm. и могат да станат наши клиенти, ако има взаимно съгласие и е интерес mm -hmm. да работим mm -hmm. заедно. И тук Те са потенциални. Има си един брой, един кръг нали, от страни, от хора, които искат или по-скоро могат да са заинтересовани от този проблем, но не търсят решение в момента. Mm -hmm. Те не го търсят. И може би това, което търсят е какво да инвестирам или как да направя бизнес. А ние бих казал, че сме развили доста успешен бизнес, особено преди това с какво се занимаваме. Mm -hmm. И каква е конкуренцията, и кой плаща данъци и така нататък. Това е друга тема. И когато тези хора видят съдържанието, което на тях им е интересно, mm -hmm. и ние, ако представим по добър начин, демонстрираме, че не сме глупави, и кажем, между другото, имаме фитнес програма, която е супер яка и mm -hmm. може да вкараме във форма, ние скъсяваме. Дистанцията моментално, uh -huh. защото начинът по който хората разсъждават, и за щастие в този случай не е в. А, а, в, в, а, нали, в. как я кажа, в, лошо за тях, е, че ако разбирам от едно нещо uh -huh. и мога да демонстрирам авторитет там, ще разбирам и от другото. Uh -huh. И да. като цяло, нали, ако те харесват в контекста на едно нещо, някакъв път, ако си хубав просто, в смисъл някакво да се лъжем, хейло Байя се нарича, който иска да. да види, али ако просто изглеждаш добре, beauty privilege, това е нещо, съществува, да. Добре, но в смисъл, а, аз те разбирам. Аз не съм хубав, нали, затова трябва да компенсирам с други неща. Аз напълно разбирам нали, желанието ти да можеш да развиваш неща. Аз мисля, mm -hmm. да, да имаш твой бизнес, който да е успешен и така нататък. Нали, виждам, нали, че нали, нещо, което пък прямо искаш да произвеждаш, нали, пък адресира проблема с нали, несъсто... несъстоятелността. Просто да си някакъв менеджер, без да генерираш физически продукти. И, и това съм го изпитвал и, и го а, мога го припозная като проблем, който съм идентифицирал и при мен. Следва другите неща, обаче, нали, те, ако ги използваш само като едва ли не маркетинг прием, нали, също може да си го вкарам в целия наратив на тези неща. Ама хубав човек нали, искаш да, изваж, да вадиш пари, искаш нали, да се развиваш нали, в някаква посока, искаш нали, да, а, нали, да имаш някаква синергия с това нещо, което ти позволява нали, да имаш по-успешни бизнеси и дейности. Ама ти това можеш да го правиш и в 200 други неща. Можеш да отидеш и отвориш пекарна. Нали? Можеш да отидеш и се занимаваш с програмисти. Можеш да отидеш и да правиш една брой други неща. Очевидно, в нали? На рамките на всички тия неща, които си подхванал, които ти ги тратираш правилно като бизнес, които не нали, трябва да бъдат развивани, ти трябва да си вкараш на нали, някаква адекватност, да развиеш умения и проче. Очевидно в тези неща има някаква много ясна нишка. И тази нишка, поне по начин, по който аз я определям, сега ти ще кажеш дали е вярно. Сега ще им дали си познал, защото тя е много ясна. А, в смисъл, а, аз ще го, ще го, преведа през това, което аз съм наблюдал. Нали? тази нишка е първо, нали, свързана нали, естествено с здраве, с благосъстояние и така нататък, но второто е свързана с изграждане на някакво такова общество от хора, които в крайна сметка са нали, а, с някаква обща цел. Нали, тая, тая обща цел да не само да оптимизират себе си, но пространство около тях, и съответно да, да има нещо, което е малко по-голямо само от индивида. Нали, очевидно, индивида е много важна част, така че да изгради нещо преди да може да влияе на средата си. Но съответно, ако имаш силно мотивирани хора, които са успели да навигират нали, а, нали, собствените си мотивации и прочие, така че да постигнат някакви резултати. Ти, те потенциално могат да изградат нещо повече. Тоест, вследствие на общество, ти можеш да правиш повече. Това е нишката, която аз да. виждам през цялото нещо. А не знам дали вие си го мислите а, по този начин. Може да се интерпретира, че е така. Сега ще ти кажа каква е, каква е стията. Ще ползвам... Ще, ще направя едно признание. Това, което ние правим, е, е най-гадното нещо, което може да правиш в България. Личностно развитие. Най-мръсната дума. Не само в България, но да. Не само в България, по принцип. И разбирам защото този терен има, има тази тежест. Аз не го ползвам, защото знам, че грешната конотация mm -hmm. или да кажем по-скоро конотацията, която има в момента ще отблъсне хората. Mm -hmm. Но това да се развиваш физически, да работиш върху себе си, да си по-дисциплиниран или дисциплинирана, mm -hmm. да искаш да се развиеш кариерно, като цяло се развиваш квато и да е насока, така се нарича ни или, или не. А, и за да стигнеш по някой път до фитнеса, както ти казах, има други неща, които трябва да се случат, за mm -hmm. да си освободиш това пространство, и те почват малко по-назад. И може би трябва първо, както каза Джорън Питерсън, да си опреш леглото. Mm -hmm. После, може би, трябва да те повишат на работа, или да смениш индустрията, или да се преквалифицираш, или да започнеш бизнес. После да имаш финансова стабилност и да се чувстваш спокоен. И след това да кажеш, добре, с какво го правя това? Защото. За да постигна другото, което вече е на ниво, жертвах това. Хм. Има и други причини. Да кажем, че това е една много важна причина. И знам, че има лоша репутация, защото, както в много други сфери, брошерът ни там е много голям. Само, че нашата основна дейност, която ние правиме, да създаваме съдържание, е безплатно. И аз и Стан сме инвестирали над 100 000 долара вече в всякакви обучения, ментори, от някои нищо, от други много, от трети малко, но нещо, което е много смислено. Хм. Защото по някакъв път взимаш 2%, ама те точно те, ти трябват и правят големия резултат. Ако има една поговорка, а, малките панти местят голямата врата. Да. Но ние те неща сме ги сподели безплатно. Хм. И защо го правим цялото това нещо? Първо, защото можем, Второ, защото сме наясно, че тук трябва някой да го каже това. Mm. За да може нещо да се промени. Защото на ме и мен, а, и ние така започнахме Aesthetic by Science, да гледам как хората правят някакви пълни простоти, за да са в по-добра форма. И ме супер трудно, и мегадно гадно. И аз знам, че има лесен, ефективен начин. Али, това е перфектният сел, спично наистина има. И аз мога да им го покажа и те да не страдат. Хм. Защото аз съм старал така. Аз имах хранително разстройство. Причинено това, не яш това, не яш онова, всичко е вредно, всички ще умрем. Хм. И не беше много яко. Не, си и престар. беше в период, който ми се искаше да правя много други неща. И беше, как кажа, аз съм благодарен, че това ми се е случило. Хм. Разбира се, но беше тали период, в който съм имал, да кажем, най-много свобода в моя живот. И е трябвало да. Живея най-активно, така да се каже. Mm. Но аз тогава избягах социални събития, защото имах хранително разстройство, излизаме с колеги и аз си измислям оправдание. След 20 минути съм пил само една вода, mm -hmm. защото не искам да ям в ресторант, защото ще е вредно и ще умра. Mm -hmm. нали, смисъл? Това не е окей. Okay. Абсолютно не звучи там И оттам okay. дойде мотивацията. И добре, сега като съм развил този успешен бизнес поне на този етап успешен, ето втори успешен. Окей, okay, имам някакъв трак рекорд, познавам готини хора, които съм поканил в подкаста и сме говорили и са споделили и те огромен житейски опит. И много хора казват, да бе, това го има в Google, да бе, знам всичко го има и в чат GPT вече. Ти имаш тази информация, ма какво правиш? Mm -hmm. Имаш mm -hmm. и перспективата? Това знание, за което си говорихме с тебе. Mm -hmm. Виждаш ли мотивацията, която взимаш? И ние искаме по същата причина да го дадем. Защо? Това после за форма е общество, както ти каза. Каква е силата на обществото? Силата на обществото е, че аз взимам от него толкова колкото съм дал. По някой път повече. Защото вътре има хора, да, те може да са много напред, но пак по път ти трябва две приказки. Трябва mm -hmm. ти един контакт, трябва ти едно нещо и да има един човек там сред тези много хора, който може да ти го даде. И ние затова си имаме Платен част на обществото и събирам много яки хора там. Защото цетката да плащаше ни според мен смешни пари на месец, mm -hmm. всъщност е много ефективна. Винаги, е. винаги е. Да, а там има между другото и хора, които са много напред с материала, защото ние сме ги разделили по, по Netpoint, така да се каже, това беше между другото гласуваното от обществото вътре. Mm -hmm. Хората и аз направих на нещо, защото най-горните два тия всички, които имат бизнеси или много успешни кариери и така нататък, се роди една идея да направим, да им организираме някакъв ретрит да отием заедно, като всеки сам си покрива разходите, няма да е М -м -м. те отием. Организация, но... организация. Да. А, някой остров, поти 25 000, нали смисъл без такива неща, отиеме да се опознаем по-добре. Но им каза, че а, няма да има паричен вход, но входа ще е всеки да направи Презентация, обучение с нещо, което иска да даде на цялото комунити, mm. т.е. да върви надолу по веригата това. Mm. Mm. Ето един пример как можеш да направиш общество и да наистина да помогнеш на някакви хора за някаква минимална цена спрямо това, което ние сме плащали. Да, виж, това, което да. аз изличам от днескашния разговор, защото очевидно съвсем нарочно завих в тази посока за да добия представа нали. Все пак, нали, каква е мотивацията за цялото нещо, ако трябва отново, аз обичам да правя някаква а, синтеза на. На част от тия разговори. Нали, последната част повече говори за една мотивация, която естествено е свързана все пак с някаква доза его, с някаква концепция за какво е стоеност се, за себе. Нали, но, но тя все пак има някакво проявление, което се опитва да упражнява някаква воля върху света, където нали, субективно естествено, нали, това все пак. Има заявката да е нещо положително. И, и съответно, нали може да има серия съображения за това, дали е правилната методология и така нататък. Но от моя гледна точка е доста важно да, да има волеви хора, които все пак да искат да водят до някаква промяна, а не да са само изпълнители, или съответно да са, да са пасивни съблюдатели просто на света, който минава покрай тях. И на мен това пенсио ме кефи доста. Да. И, и, и това Не... е причината изобщо да водим е с този разговор с теб, защото виждам, че при вас го има това нещо, че искате да си упражнявате волята върху света около вас по някакъв начин, по който вие сте устойностили, че е качествен и адекватен. Според мен е. Според мен, за да живеем в по страшно, аз съм избрал да се върна тук. Ние си говорихме с тебе, даже ако М -м. трябва да им е игреме кой къде би живял, така че имаме е планове с А, uh, но, но аз съм избрал да живея тук. Да, и искам... също е аз да. Тук нещата са по-добри. Искам хората са по да са по-щастливи. Да живеят по-добре. И колкото и на много хора да не им се вярва и да си говорят то да измамник, не знам си какво, е, мо, моето искрено желание е всички тук да сме по-добре. Дори хората, М -м. които на ме харесват. Вярвам и може да греша че за да постигнем това, трябва да развием няколко направления страната. Първото, и това, това е, го знам и, и ми твори, за него Лазар Ангел, а, Радков, не Ангел. Лазар Радков, да. И я, Ангел, пич, сме с него, но Лазар Радков за гражданско общество. М -м. точно така. То минава, е много важно. През такива микрообщества подозирам, че минаваме То, Точно така. Той направи да. такива клубове а, в различни градове, за бъдеще, ако искате да се включите, пишете му. То е така mm. казва в нашия подкаст. Така. Второто нещо: бизнес. Мисля, не mm. колкото по-млади хора, повече млади хора правят яки неща, защото тук има е много талантливи хора. Mm. И поемат риск и поемат риск и развиват международни брандове. Защото видяхме, България може тук да излез големи брандове. Мисля, mm. не говоря само за IT сектора. Говоря за Колкосолис и разни други такива брандове, mm. които гърмят. Те вкарат външен капитал в тази страна. Те плащат, надявам се, хубави заплати. Mm. И тези хора си харчат заплатите. Тук имат един нормален, хубав, достоен живот. Mm -hmm. Мисля, дори на 10 домакинства да успееш да си гориш добра заплата с готина работа, нали, да не е някакъв къртовски труд. Супер! No, яко! Напълно съм съгласен. Е това подобрява средата. Да. И на трето, и това, това го осъзнавам в последната година се опитвам да го осмисля максимално. А, преди винаги съм пренебрегвал а, значението на образованието, но сега... Не, че съм го пренебрегвал, знам, че е важно. Но някак съм го ставил на заден план, дава да, другите неща са по-важни. А, все повече и повече всъщност си мисля, че това всъщност трябва да е най-важното нещо. Трябва да е на първо място. Хм. Всеки минава през училище. В училище трябва да се възпитат определени знания, умения, качества, които след това те да накарат да си активен гражданин, след това да накарат да си фаршфаса по улицата, след това да накарат да ходиш на фитнес, когато трябва, да не да, да а, гледаш телевизор след работа и да ядеш, и си просто консуматор. И съжалявам, че го кажа, но много хора са тежест на обществото. Mm -hmm. Защото това, което произвеждат, не отговаря на това, което ще трябва да плати държавата след това за тяхното лечение след години. М -м. Съжалявам, че оказвам, това е, това е бруталната истина. И не е качествен живот от чисто, чисто лично да. да. изживяване. Никола... И по тези а... направления, сори, да. по тези направления аз а, размишлявам последната година и половина-две, къде съм силен а. и къде мога да имам своя принос. Аз не съм като лазър и много му се възхищавам, че стана това ужасно земетресение в Турция, той е хвана автобус, събрал ужасно много пари и mm. там. Аз нямам толкова кураж. Е, Лазар има много между другото също. Да, не съм запознат, знам да? за него да. и знам, че е много хора съжалявам, че не ги споменавам по име. Mm. Аз нямам толкова кураж или да кажем, че това не е моят, моят принос, който мога да направя, mm -hmm. но аз имам компетенция в създаване на съдържание, имам лоялна аудитория Смятам, че поне на някакво малко ниво мога да покажа как mm -hmm. се гради малък бизнес. Смятам, че мога да помогна хората да влезат по-добра физическа форма и хиляди хора, без да преувеличавам, защото съм получали много имейли. Mm -hmm. Само гледайки безплатно съдържание, са направили уникални трансформации. Аз гледам. Кои са лостовете, на които аз имам пряко влияние? Примерно това с образованието, оказах, вярвам, че е много важно. И какви са интересите, естествено. Да, но аз, аз там не, нищо не мога да направя. Аз mm. не, не разбирам тези проблеми. Но аз мога да намеря хората, които разбират и да mm. им предложа трибуна, а, да им предложа някаква инвестиция, да им помогна те да развият тяхната пък кауза и мисия. Мога да дам трибуна на Лазар, да го поканя при нас, да помогна той да развие неговата мисия. Да финансирам с а, дарение и така нататък тези mm. хора. Така че, може да звучи е много идеалистично, ам, но моята цел е да използвам тези лостове, тези уникални предимства, които аз и Стан и моят екип имаме, и да се опитаме да направим най-доброто, което можем, за това да помогнем на максимален брой хора да живеят по достоен живот и да се чувстват като трета ръка хора в България, в 21 век. Даже звучи доста практично което бих казал, че ми харесва да. доста повече, отколкото ако имаш само идеализъм. Нека, за да. не знам, за, за да може да подобриме нали, образованието. Ма ти не си свързан с образование по никакъв начин. Ма ти какво разбираш майната си от, да. от. От тази специална дейност. Нали? Ти трябва да можеш да залагаш времето и усилията си в домените, в които имаш опцията да произведеш някаква стойност за обществото. И с това съм напълно съгласен. Да, с теб. И... Нямаше въобще стигна до тук, ако не бяхме говорили, не бе беше питал каква е мотивацията, каква е идеята. Ам, защото хората е, че няма да разберат защо го правим това. И ще им изглежда повърхностно. Защо става Никола, разказват какво са научили или за продажби, или каквото и да е. Правим го, защото вярваме в това. Не го М -м. казваме всеки ден. Не съм си го написал началото, защото и това е тъпо. М -м. Защото предпочитам да правя неща. А не да говоря как ги правя. Дори поняк път в подкаст е дразна, че говоря как се правят нещата, а не ги правя. То смятам, че това е по-важно. Но ако го свържа с фитнеса, защото все пак това е темата и спорта. За да си последователен, за да намираш сила, когато си я е прибираш работа и си уморен, да станеш от дивана, трябва да имаш силно защо? Трябва да имаш причина да правиш нещата. Така, Аз съм е, да. намерил. Причина, може да рационализирам, защото повечето пъти хората правим неща и после рационализираме, що ги правиме. Рационализирал съм да кажем по този начин. Аз съм намерил моята причина да правя тези неща, дори когато не ми се правят, дори когато. Да кажем, изглежда се едно света, не се отблагодаря за тези неща, да продължавам да ги правя. Защото вярвам, че някъде там, over the long run, те ще направят разлика. И по същия начин с фитнеса, и с спорта, спортуете каквото и да е, защото липсата на движение цялостно е лоша, без значение каква е физическата форма и това е много long game, това е маратон mm. и за всяка една тренировка е стотинка в касичката. Обаче тайната, това е за тебе, тайната е, че касичката има дупка и стича <laughs> и трябва да наливаш повече стотинки, отколкото излизат. Това е тайната. И стига, и стига да е позитивен баланса, след 10-15 години, стоп. Никола, помниш и в а, началото, преди разговора, всъщност, като си говорихме с теб, ти казаха, бе тук около час някъде, максимум, ще си да. говорим с теб. Сега е час и половина. Да, съм очуден, че ще свършим за час и половина, но това <съща> е <съща> друга тема. Ами, да, то очевидно има на къде още да отивам в разговора Аз нарочно ми се, ми се щеше ще да, да заходим малко и към това, което е по-скоро повече те да определя и тебе като личност това, с което сега завършихме. Благодаря ти все пак, че а, реши да го разнищиш заедно с мене. много ще се между другото, ако имаш време, съответно да съвреме време а, малко материали, неща за нашите слушатели и, или зрители. Със сигурност те си запиша веднага след каста сега. А, е, това става на таск вече. Да, защото иначе ще забравя, ще забравя no. какво съм говорил. А, така че, да, трябва да ги съберем максимално бързо нещата, да ги запиша, за да мога да ги пратя. Супер и отново а, uh, Aesthetic by Science, доста яки пичове. Uh, ако имате желание съответно да разберете повече за тях, може да отидете на aestheticbyscience.com и ще да. И това беше всичко от нас за днес. Благодаря, че uh, ни гледахте, да се надяваме, че сме ви били интересни, а uh, не сме зацикли прекалено много в нещо, което не ви е било любопитно аз все пак се опитам да ги навигирам тези неща, в основно на мен, какви са ми интересните неща, така че ако имате предложения за нови теми, които може да захождаме или съответно потенциални гости и като цяло начин по който да подобряваме нашето съдържание, можете съответно да им пишете на Facebook страницата ни, която е Ratio BG, или в нашия Discord сервер отново, ако искате да ни подкрепите под една или друга форма, най-лесният начин, по който можете да го направите е на racio.bg на клоначерта support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.